Здравейте хора, тук правим БГ. Днес смятам да снимам на Майнкрафт. Как да се направи това бомба с закъснител. Да. Добре, чухте бомба с закъснител. Да. Нали, доста добре за някакъв капан, нали? По този начин, който аз ще го направя, нали, по един ютубър, като го видях това. Нещо може и по доста по-странни начини аз съм гледал, обаче тези мисля, че най-лесни и доста като по-истински става. И да, тук направо да почваме сега. За да го направите, трябва да изкопаете една тук земята, нали? Както поставяте фунията, така това да стане, и отгоре паежина, ето така. След това ви трябва не, това търто, ще неща. И го поставяте точно така, нали? Така трябва да стане. Така. Сега ви трябва стъкло, или го окръжите така. Ето така. И сега тинтито ви трябва рамка за предмети и естествено не това. Да, както да е. Сега тук ви е така правите, да няма нищо. Сега ви трябва това, това и какво ще? Да, това. Сега. Така. И е така. Чакай компаса. Не компаса, това часовника. Е така. Да. И е готово. Нали? Сега пускате редстон, червена камък. Вау! Само да се махнат. Пак става. Да, как каза, че трябва да е задължително с нали, редстоун, но явно става с буквално абсолютно всичко. И да, хора, това ще бъде всичко толкова. Почакайте още един клип на Clash Royale днеска. Не знам, може би в 8 часа, не знам, някъде там. Да. И да, аз бях Prime BG. Това клип не знам за какво снимам, да ви покажа как се прави бомба, която едва ли някога трябва живота, ама да, там сега просто е така. Аз бях Prime BG. Ако искате още такива клипове, моля не забравяйте да се абонирате, да харесате клипа и да пишете в коментарите на какви още игри да снимам. И да, довиждане.